Димитров, господин Димитров, успешен дебют начало на Берое. Честита победа и мнението ви за мача, поръчваме. Благодаря ви. Смятам, че е заслужена победа на фона на играта, която показа нашия отбор. Разбира се, като качество на играта, можеше и още по-добре. След двете загуби, които имахме, случи се, че има напрежение. Поради тази причина имаше така доста непредизвикани грешки, много враг в подаването. Но като цяло мотивацията на гласата беше на много така високо ниво. Аз и на полувремето гледах и беговата работа на едно, може би, доста прилично ниво в сравнение с мачовете, които сме изиграли. Така че смятам, че отбора на Бюро има потенциал, още не е реализиран, който трябва да се опитаме да го реализираме в следващия мач. Ранния гол до каква степен се оказа решаващ според вас? При всички положения ранния гол дава нужното самочувствие, нужната увереност в футболисти. Смятам, че изигра положителна роля. Предстои ви мач с Лудогорец, в много кратко време трябва реално да реагирате. Ще успеете ли да подготвите отбора и най-вече да напредне в начина, по който вие искате да изглежда? Андрей, че трудно е с някакви тренировки само да накарам отбора да играе това, което аз искам. Трябва малко повече време и търпение, но ще се опитаме максимално да затрудним отбора на Лудогорец. Излизаме с нагласта и самочувствие да се надиграваме, да не успеем, разбира се. Успеете ли да възстановите част от контузените футболисти? Трудно сме. За този матч с Лудогорец смятам, че ще не е трудно да ги възстановим. Има така доста и проблеми в това отношение. В определени позиции имаме липса на бройки, бих казал даже. Трябва да усилиме конкуренцията на определени постове, но трябва да се справим с наличния потенциал, който има в момента и да търсим максимум да изтискаме този потенциал. В коя насока според вас Беро има най-сериозна нужда от промяна? Трябва ми малко още време, за да видя така и характерите, и характеристиките на самите футболисти, да гледат тяхното поведение на терена и тогава да мога да бъда малко по-категоричен в преценката си, къде отборно било има нужда за подсилване и за увеличаване на конкуренцията. Използвахте това като централен защитник, може ли да го виждаме по-често в тази роля? Да, използвах го, рискувах, разбира се, в този смисъл, защото той не е играл в тази позиция като централен защитник, но гледайки го на тренировките, качества и възможности, които има, смятам, че той може да играе. Разбира се, трябва малко повече опит и игрова обстановка в такава позиция, но мисля, че има качество да играе на такава позиция, не е лошо. Благодаря.